Отиваме това. Ма какво клипче ще правиш? Да ти покажа как да го намериш, значи. Листа си. Ще направиш клипче на какво? Но това как да си намериш това за тебе само. Така. Добре. Имаме долу. Намираме стил. Стигаме до Streamlabs. Common. Антон. Антон дата. Manage. Антон done. Добре. Сега отиваме на клипчето, където ти го бях изпратил. Той трябва да го намеря. Значи ще да изчакам докато ми го изпратиш. Downloading. Download. Ти си на Windows 7, нали? Да. Добре. Това сега да минимизирам. Трябва да се води това да минимизирам. Отваряш това. Application. И си готов. И сега. Обаче трябва Антон да ти е затворен. И го отваряш. Сега ще кликна. Ще го отворя. И тук ти пише False Hack Loaded. Добре, аз няма да казвам на другите, така че обещавам. И благодаря ви, че